миличко. Къде е пишоната? Кой да почвам? Кой от двамата да почвам? Кой? Стоп. Кой да почвам? Кой? Так. Кой да почвам, казвайте? Помислете си хубаво. Помислете си, защото ще ви ям. Да. Почвам да ви ям. Да. Те вече ме гледат мене повече. Кой да почвам аз? Кой да почвам? Кой да почвам, бъде? Не, кажете си мъхата. Взимам ви? Да, взимам ви в Банишоре. Село Банишоре, айде. Айде, взимай я.